Всеки път, както започвам, искам, приятели, да ви кажа, че най-напред благодаря на Всевишния, че ни е събрал, след това на всички вас и в крайна сметка и на себе си, че съм тук. И никога не съм мислял, честно казано, да се занимавам с това. Никога не съм мислял да ставам нито духовен човек, а пък камо ли духовен просветител, какъвто ме водя. Някъде и гуру, учител или както и ще да кажа. Но в крайна сметка човек предполага, Господ разполага. Дойде време и ме вкараха. Аз съм казвал от дадено време, макар че избягвам да говоря за себе си. Вкараха ме така в това, което в това русло, така ако може да се каже, или ме сложиха на тия релси. И щом те сложат, и отпред има локомотив, а ти си вагон, всички сме вагони на Бога, и почва да те теглят, и където те теглят, там ходиш, това правиш. Много различни неща мога да кажа, но искам така една леко да се застраховам, да не ни вярвате за всичко, понеже това, което говоря за мен е така. Но вие си го преценете сами, кой колкото може, дали съвпада с своите убеждения, вярвания, да дори и суеверия. Защото нещата, обикновено като казвам, са много нестандартни, много разчупващи калъпа, рамката и ваден дух от бутилката. И те са някой път така фрапиращи, изненадващи, нелогични, неразумни, някой път изглеждат глупави. Но това не значи и невероятно изглеждат, но това не значи пък, че не съществуват и не са верни. И за да ги казвам, обикновено съм ги проверил. Тук така, един уважаващ себе си сказчик, както казва учителя Бен Садоно, Скоби Петъртън, не говори на Исус. Или трябва да има опитност, или от абсолютен източник, на който му има доверие като на себе си, или от три независими източника, както събира разузнаването, така събира да. От източника, които не се познават, за да излезе истината наяве. Понеже говорим тук най-вече за семейните констелации, аз дойде ми на ум някои неща, които не знам, човек не може да ги прочете, не може да ги научи от другаде. Затова горе-долу са живите духовни наставници, да може да го чуеш от първа ръка. Иначе от книжка чуеш го. Не е точно така, защото може и да попиташ и да ти бъде даден отговор веднага. Най-напред ще ви кажа, че като две поляризации мъже и жената на Земята, които сигурно след 15 000 години ще изчезнат като прототипи мъж и жена, както едно време са били, едно нещо, андрогинна същност, и двата принципа, мъжки и женски, са били в едно тяло. Сигурно ще се стигне до там, когато се хармонизират, уравнят и всичко си дойде на мястото, както са ангелите. Ангелите нямат повод. И може да ви се струва интересно, ако ви кажа нещо. Когато говори с един ангел, той може да има женски образ в ангелския свят. Може да има и мъжки. Всички са прекрасни и са красиви. Но, ако видите за първ път, не знаете подробност. Ангела няма полови отделителна система. От тук надолу. Иначе е точка човек. С всичките работи, с всичките органи. Има тая система седи, но тая система разгражда, между другото, и в другите светове. Не говоря за материалния свят, дето се храним, дето имаме отделителна система и отделяме неща. Говоря за ангелски и божествения свят, духовния. Има два свята и две вселени, които също не се връзват с тази вселена. Там има и материална храна, но тази храна се разгражда и става на енергия или отрепва.
И ред други работи има. Още нещо така любопитно, което няма откъде да научите, не го кажа сигурно. Изглежда по-бавно и така. Там има плодове, там няма месо. Всички същества са разумни и можеш да им говориш. Всички животни има живот и са подобни на нашите. Но това животно да го убиеш, ще се храниш, това абсолютно. Го има само в тая материална вселена и то в някои места, които са по-изостанали, такива изостанали галактики, звездни системи, слънчеви системи и така нататък. Там има плодове с вкус на месо, защото е месо. Това е просто измама. Макар че този вкус е просто да се опита, че има и такова нещо в тия материални светове за оня, който го подготвят да слезе тук. Но да бъда по-кратък и да не изпада в подобност, защото Ноел ми правят приятелите забележка, понеже много информация слиза отгоре, подобности има много. Но те не са съществени. Същественото ще ви кажа кое е. Същественото е, че защо мъжът е по-малко отдаден на семейството, по принцип, а жената се грижи за всичко, защо жената бди като лица, не само защото ражда детето, защото го изнася, защото носи живота и е длъжна и е отговорна за неговото отглеждане, възпитание и порастване, а ще ви кажа от технологична гледна точка, защо така стои въпросът. Всички знаете и сте чели достатъчно и повече от мене, че човек има 12 тела, както казват, или 12 чакри, сега 8 чакри се развива, 9, 10, 11, 12. Значи, дадено ни е това, тия 12 тела, енергийни, които са, не всичките, сега ще ги кажа горе в общи линии, са ни дадени, или това са 12 основни духовни трансформации, докато стигнем до седмата коренна раса. След седмата коренна раса, и аз не знам, защото не е предвидено какво ще има след това на Земя. Но примерно да кажем, че телата се започва от физическото, след въщото е етерното тяло, нисшия астрал, висшия астрал, след асталните тела има ментални тела, които са три вида, прост или нисшен ментал, среден, виш, след това има причинно тяло, два вида, след това има годическо тяло и накрая пак два вида и накрая е божественото тяло. Това е 12 тела. Или 12 енергийни обивки. Ще ви кажа, че генетичните особености на рода и по майчини по бащина линия, родовите белези и така нататък на физическо ниво се предава само на физическото и на етерното тяло. Значи, ембриона или детето взима само от баща си и от майка си, само тия неща. Ген. Нищо друго. Обаче, има едно но и обаче, което е новото. Сега да ви го кажа, новата информация. Мъжът си остава да бъде свързан с детето на физическо и на етерно. Но жената е свързана на всички останали нива догоре и отговаря за всички енергийни тела, а енергийните тела са морала и нравствеността. Всяко едно енергийно тяло е по-висок морал и по-висока нравственост от предишно, за да може да стигнеш да изразеш от земно ниво, материално, в духовно ниво, ангелско, и от ангелско да преминеш в божественото ниво или в божествените светове. Това са стъпала. Дали, ще ги кажем трансформации, дали тела, дали чакри, дали каквото и ще да ни доде, но те това са. Друго няма. Разбира се, те отговарят на физическо ниво на 28 стъпала, 28 духовни трансформации, максимум, в тая физическа среда, която сме тук, или в третото измерение. В четвъртото имаме 36, повече сега се раждат деца, които естествено носят тия енергоинформационно-генетични характери. Затова Господ е разделил расите. Няма да споменавам защо, но това е така. Жената е свързана, значи мъжът е свързан само с две въжета, две котви, две вериги, с синчетки дъщерята,
А жената е свързана с 12. А, ето къде било разковниче. И жената е абсолютно длъжна, щом роди физическо дете, да се грижи за него ясно и отговорно, дори преди ражда. Жените са виновни за това, че има престъпници, войници и войни. Не се шегува. Това е самата истина. И ако питате някой посветен, той ще ми потвърди. Защо? Защото когато жената със собственото си държание, със собственото си отношение, детето още когато е в утробата или мисля дори да има дете, с любимия, трябва да каже в прав текст. Искаме дете. Детето трябва да стане един полезен и добрестен гражданин и човек. Най-вече да има човещина и любов. Ако е агресивен, ако е нагъл, ако е подъл, ако е измамник, ако е войнолюбец, ако е насилник, ако е крадец и измамник, по-добре да не се раждаш, дори да е бремена, директно казва на плода в прав текст. Тогава тя е права пред Бога, пред Вселената и пред всички. Но жените се оставят. До сега са раждали войници, защото така е била инерцията. Жената зависи всичко не от мъжа. От мъжа пак казах, има две мъженца. И с тях и без тях да има. Жената е длъжна, щом се роди детето, нищо друго във Вселената не съществува и да ми прости Бог, защото това не е богохулство. Но ще кажа, че дори и Господ не я интересува. Интересува е само това дете. И това дете е длъжно да бъде до него неотклонно, колкото е по-малко, толкова по-близо и по-често. Докато детето абсолютно не порасне и не си поеме само пътя. Обикновено, годините са следни. За момчетата 23 години, за момичетата 21. До тогава тя трябва да бди като лиса, да го пази. Но момчето, ако възмъжее на 17-18 години, и вика, виж какво, мамитате, дайте ми 300 евро, паспорт, билет и аз заминавам в Белгия. Край. До тук беше. От тук нататък, ако им се обади, за да му запазят целостта и свободата на личността, защото има нещо друго, номер едно на Конституцията на Вселената е не обсеба и свободата никому, нито физическа, нито духовна. Значи, това, че ти е дете, аз ще кажа след малко и ще цитирам учителя. По какво? Че роднинството по плът и по кръв леко намалява. Остава роднинството само по дух и приятелство. Защото такива примери и всеки ден ми се обаждат на мен. Такива примери и когато изнесох една беседа, беше на Рила, една жена ми се обади след две седмици и казва, най-сетне съм спокойна, разбрах защо. Майка ми, която беше на смъртно легло, на смъртен одър, ме изгони с лошите думи и не искаше да ме види, тя никога не искала да ме види. Аз напълно, защото тя ми е майка, тя ме е родила, аз искам да имам най-добри чувства. А аз там говорих дълго на беседата и казах, когато няма приятелски чувства и няма събиране връзки по дух, нищо няма. Брат ти, сестра ти, майка ти, баща ти, свако ти, калеко ти, чичо ти, не те интересуват, не сте родни. Ама по кръв това нашел. Не, не сте роднини, защото вие нямате такава връзка на духа. Имате някаква толкова далечна физическа връзка, че тя се разпада. Исус казва на майка си на сватбата на Кана Галилейска. Какво ще имам с тебе, жено? Що не каза майка? Идват апостолите и казват, учителю, отвънка са майка ти, сестрите и братята ти иска да го расте. И той казва, не, майка ми, сестрите и братята са ми тези, които са тука и ме слушат и вървят след мене. Онези там, които не искат да ме слушат. Нямам никакво роднинство с тях. Казва го Господ Исус Христос. И не е лошо да го прочетете в Новия Завет. Това е само скоба и заради това пак каза, не ми вярвайте. Не ми вярвайте за всичко. Баба ми казваше, камбаната се чува на всеки от неговата камбанария. Колко висока неговата камбанария. А дядо ми казваше, аршина на богаташа е 1 метър,
на сиромаха една бегат. Значи всеки, колкото може да приеме и колкото може да изменя от това, което казва. И така, майката е длъжна да бъде неотклонна, щом иска да има физически деца. В този физически свят за нея 22 или 25 години нищо друго не съществува под слънцето. Съществува детето, което е до нея. То трябва да стане достойно. Тя го е искала, следователно ще си даде от живота, който е 60, 70, 80 или 100 години, ще си даде тия 25 години. Две деца, 3, 5, докато не ги порасте всичките. И да бъде майка в истинския смисъл на думата с главно М. Защото все пак има майки, които имат ниши инстинкти и не могат да се нарекат майки в истински. А майчинството единствено те пускат без пропуск на небето, когато си майка. Господ ти прощава ред други работи и те пуска вътре. Само майките в истинския смисъл на думата. Но майки, които си оставят децата, и знаех такъв случай, една жена от Лебно беше отишла да види мъжи, дали е, как е казал, че е при него приятел да види, или някъде другаде, нали? Оставяйки двете си деца на студа, без назор и така нататък. Ами, това не е майка. Нея не я интересува и мъжете, Господ не я интересува, както казва Костините. А та, мъжът ще я интересува. Мъжът е друга поляризация. Значи затова има мъже, които детенце става и заминава на другия край на света. Що? Защото има две мъжета. То е много по-лесно за две мъжета да отдадеш, отколкото да отдадеш 12. Но жената е длъжна да бъде там. Абсолютно длъжна и отговорна, това го казвам. И всичко лежи на нейните плещи. Мъжът е отпадна, по принцип. Кога обаче има хубави неща? Хубавите неща съм ги написал в книгата Великият трепет. Великият интимен трепет на душата. Когато мъже и жената са сродни души или са съвпадащи се сродни души, т.е. много се разбират, ама много се хармонизират, много си допадат. Или се бере небето, защото само Господ събира такива души. И ще не може така да излезеш на улицата и да намериш така душа, ако той не е решил. Тогава двамата, майчинският принцип, преминава и у мъжа. И мъжът започва да има същата отговорност, както жената. Тогава е добре. Дори аз имам един познат, който жена му оставя, разбира се, двете деца. Не искам да говоря за тия ниши страсти и не искам да бъда така, да цитирам недобри примери и да бъда лош пророк, разбира се, защото лошите пророци ги убиват с камъни. Няма нищо лошо в това, защото ставаш светия. Но тя казваше така, само ме отърви от децата. Едното беше на 3, едното на 5 години. Съдиката като чу, подскочи толкова от стола. И вика, изхвърлете я тая. Но хамата вика, изхвърлете я тая. Направо. Децата вика са на тебе и всичко е за тебе. Беше жена. Тя не можа да сдържи емоцията си. Госпожата, която седеше там на съдиския стол. Толкова и дигна гърдното това антимайчинско отношение. Проследих се пак живота на това момиче, тогава беше първия развод на 17 години. На 30 години вече беше оставила 5 деца. На двама мъже по 2 деца и на 3 още по 1. Всеки път се женил. По година 2-3, година 2-3, година 2-3. Как класно. Поне мъжете са останали с децата. Ето как първият човек, който му оставих тия деца, се стана и баща, и майка. Значи той вече отговаряше и за тия висши степени на съзнанието, за които е длъжна да отговаря. Майката по морал и по нравственост. Разбира се, това, че е в женско тяло, не значи, че си жена, а имаш мъжки особености. Да, може да бъдеш командир. Аз съм срещал такива жени, които удат по масата и са такива командири, че като те погледне, ще се разтрепериш и краката ти ще се пърпуси. Съм виждал. 2 метра мъж, като Аполон, гледаш го, як, културист, който като Акне.
Може да го хванеш едно дете, си го водим. Да не говорим, че всяка една жена ще го върти. Значи има и така, и така. Най-хубавото е, защото има, пак съм написал една хубава книжка, която пише за закона на равновесните сили. Това е закона за причината и следствие. Закона на махал. Закона за подобно. Закона за бумеранга. До утре ви избравам, това е абсолютно един и същи закон. Всичко се стреми към изравняване, изравняване на потенциали. Това съм го написал демата на Тависия. И изравняват се нещата и всичко си идва на мястото. Трябва да има. На земята ние казваме баланс. Горе-долу да балансираме нещата. Ма то по-лошо, то е по-абе, да има някакво съгласие, някакъв баланс. В ангелския свят казват равновесие. Равновесие е повишата степен на баланс. И в божествения свят казват хармония. Хармония идва от хармно. Харло за монадата. Хармония. Да не ви тълкувам всяка една дума, но ако ме питате, всичко мога да разтълкувам. И като кажа, че мога да отговоря на всички въпроси, които може да се чуят. Не, че не знам. Да, пак звучи хвалествено, но не е верно. Лично, аз може и знам. Но човек, ако не е дошъл или не е дорасъл, не е узрял да ги чуе, просто не бива да му се казва, защото звучи наистина по някой път много жестоко. Казах веднъж един член от Вселенската конституция пред 200 човека, чигунисти, които чигун е едно прекрасно учение, което има и физическа и духовна страна за развиване на всички човешки добродетели, достоинства, а и на тялото. И една жена като скочи и вика: господин Извозки, вие сте жесток, вие сте тирани, вие сте ненормален. И ме рога 5 минути. Беше напълно права. От 200 човека. Защото не съм преценил, че това не са духовни хора и тя няма да може да понесе тежеста на това космическо правило и на любви на този космически член. Това го може само много духовен човек или ангел, нагоре. Аз бях тогава новак, бях слязал и устата ми изтъсваше и такива работи. Затова сега внимавам. Нали пак казвам, не, че не знам. Може да потвърди и Силвина, и Асен, че няма нещо, на което не му знам. Обаче, да, ето, искам да се похваля, защото ми умът за да бъда скромен. Но това не значи дали мога да кажа отговор. А освен това, нещата се изменят. Преди 15-20 години за прехода беше едно, след това мина много плавно, много леко 12-та година декември и сега другите духовни трансформации, които ги знам от дати, може да бъдат изтеглени година-две напред, година-две назад, може и месец да е само, не знам. И за това избягвам да е ясновидство. Това ми е чисто и просто, така да се каже, за моя собствена информация. Това, което се прави тук и специално прави Венета, е нещо прекрасно. И аз виждам, че всички вие ще си тръгнете с едно ниво по-високо. Защото спокойствието е неоценимо. Първото нещо, което за да тръгне човека по духовния път, трябва да се успокои. За да върви нагоре, по принцип, не може, как да кажа, човек, който е едно кълбо нерви и непрекъснато на щек, да се отпусна и да започне да мисли трезво. В никакъв случай натоварения, проблемния или човека с проблеми не може да мисли нормално. Той винаги мисли ненормално. Колкото пак да звучи това, което го казвам, викали, абе, дали е така? Така е. Той си мисли, че мисли нормално. Аз казвам и ще се подпиша. И ти пък. Не мисли нормално. Той не е адекват. Както гнев, човек, който е в гняв, в никакъв случай не е адекват. Той е гнев. Човек, който е ревнив, в никакъв случай не е адекват. Зависливи, алчни и така нататък, който изобщо или имам големи проблеми, има кредит от банката и тя го притиска непрекъснато. И той
Наистина, очите са млада сконцентрирани. Какво спокойствие може да има това човек? Абе, вика, добре съм. Но той добре, ама само външно, пием си кафето с него, я гледам как трепери като лист. Е, така ще разлия кафето, що аз си го пия спокойно, а на него ръцете му треперят. Е, що му треперят ръцете, значи не е много. Това е според мен. Сега, понеже съм за първ път или с Илвината за първ път, ще дам думата на нея да каже тя интересни работи и после може да задавате въпроси, защото наистина е по-интересно така, тъй като аз не знам вашите предпочитания. Тъй като наистина за първ път съм в такава среда и в такава аудитория. Може би трябва да си кажем, че наистина в днешно време, както тече преходът не от 12-та година, може би от 2000-та, този процес се засилва, но все повече хората стигат в подобни групи и тръгват по този път, за да разрешат вътрешни конфликти, свързани най-често с проблеми в семейството, защото те оттам тръгват нещата. Все по-остри от друга страна стават конфликтите в семействата. Поне от наблюдението, което имам, явно времето е такова, че тия кармични неща е дошло време да се разплетат и както днес и Венета каза за този процес, който върви по спиралата. Значи човек тръгва по духовния път и изминава една врътка по спиралата. Обаче ако той по вертикалата има неразрешен проблем с дадения човек от семейството или най-често от семейството, защото там тръгват нещата, тогава той отново на всяка врътка се среща, като всеки следващ път всъщност човек си казва, да аз, нали, толкова духовни неща вече съм, толкова съм над нещата един вид, обаче в един момент отново си там и ситуацията е още по-остра, всеки път става още по- докато не го разрешиш това нещо. И може би заради това бъдещите хора, хората от новата раса няма да се сблъскват с някакси ти отношения, семейните няма да са толкова определящи. Знаете за новите деца, че те ДНК-та им са различни. Те всички тия отрови, аспартан и глутамати, които на нас явно ни влияят зле, те по някакъв начин се приспособяват. По същия начин, според нас, новите хора ще са по-приспособими в това, което се случва в семейството, много по-широки. Георги каза, че след 100 или след 200 години, а това и в момента се случва на Земята, децата живеят в общности, ще живеят в общности. И всъщност ролята на родителите не че няма да съществувате, няма да обичат децата си, но цялата общност буквално отглежда тези деца, което е един много интересен процес, предполагам за психолозите, Вени може също да го коментира. Всъщност тези деца са, поне от това, което съм чувала в такива общности, които са и в момента, са много обогатени. Просто те вземат от всеки един възрастен много любов, много знания, много всеки това, което е силен, дава на детето. Тъй, че интересни неща ще се случват в тая семейна така общностна динамика. И може би да ви кажа една притча или една легенда, която която мене така много ми докосна и до някъде тая връзка. Тя се казва Песента на душата. Георги спомена, че много преди раждането, аз даже сега той е духовният център, който правим, си представих майки, които преди да родят, още може би преди да заченат, ще посещават и не знам още, това е такъв един интересна, най-интересна идея за такава работа, работа с майки, с бъдещи майки. Но за песента на душата, в едно африканско племе, това е истина всъщност, наистина е било така.
майката, решавайки да стане майка, отива на едно място сред природата. И стои там, докато не чуе песента на душата на своето дете. И тази песен тя я пее и по време на зачатието, и много често по време на бременността, когато се ражда детето. Песента и учат и другите хора от племето, така че детето, когато се ражда и ако постъпи зле в някакъв момент, не отиват да му се карат родителите му и хората, които са от два племе, а му изпяват тая песен на душата. То си спомня, нали, своята същност, прибира се в същността си и нещата вървят по един много лек начин с възпитанието. Това, което днес наричаме, нали, възпитание. И така, това са само едни такива неща за размисъл. Нали, къде сме сега, къде ще бъдем. Защото човечеството се развива. Всичко се развива. Това нещо си мислих, което се случи тези дни. Ако малко повече се бяхме, така, как да кажа, понеже нашия приятел, който първия ден, така още с кифтетата, много ме впечатли, нали, това нещо. Знаете ли, това са много дълбоки процеси и ако си помогнем и чрез физическото тяло да го лекотим, тия процеси биха били несравнимо по-дълбоки и по-ценни за всеки един. Така мисля, защото когато сме на пост, медитациите, които се случват, са много по-истински и по-силни. Физическото тяло все повече ще остава на по-заден план. Трябва да даваме на другите тела възможност да започват да работят. И само ще допълна Силвина, тя каза, защото открехвам леко завесата за бъдещето. Наистина в бъдеще семействата ще бъдат, може би след 200 или 300 години, може би по-скоро да е, може би след 150. Но чул съм така от велики ясновидци, че стана около 300 години, а мъжът и жената се прилепват и правят напълно свободно семейство. Няма като сега сватби и така нататък. Решават да имат поколение и предварително тогава вече ще знаят, защото телепатията ще бъде много развита. И ред други, тъй като ще ни бъдат отворени нови сензитивни органи и центрове. И тогава семейството и заедното им пребиваване на мъжа и жената, така се каже, или на двойката любими, ще бъде 3 години. Това е абсолютния максимум. Може и една година, но 3 години. След третата година е доказано във Вселената, че се разпада. Но ако не са заедно, тогава мъжа отива на единия край на земното кълбо, жената отива на другия, но това не значи, че не се обичат. Това не значи, че не са влюбена двойка. И ще остават винаги влюбени. Дете, ако имат, детето остава в такава общност и те в годината един-два пъти минават да го видят. На детето не му липсва, защото колективното майчино и бащинско чувство, които са в тъй наречените тия духовни общности, може да ги наречем и с източното им име Ашрам. Но Ашрам е леко постарела дума, но е доста точна. Нищо няма да му липсва. Освен това, детето ще има директна връзка всяка една секунда, без GSM и с майка си се обръща. Както и в момента има много хора, които контактуват с децата си. Това е така. А някои повъзли си контактуват с внуците си. Те е тактично, то много точно, много ясно и много добре. Освен това, новото, което е, ще ви кажа, че тия джаджи, дето ги имаме по чобовете, и е там, дето онай, дето седи на стола.
компютърчето е хубаво нещо, но това е генерална репетиция за онова, което е за бъдеще. Това е техническата страна на въпроса. За бъдеще, аз съм минал по този път и пак не се шегувам, тъй като това е най-мощният компютър в Вселената. Има прекрасния екран и освен екрана има ред други работи, които на човек не може да му дойдат и на ум. Значи, искаш да видиш къде, какво прави майка и баща. Веднага явява се един син екран и е по-добре, отколкото да го гледаш на компютъра и по телевизията. Ако искаш, ще бъдеш там и ще участваш в процеса. Да. И заради това, когато аз говоря така, тя казва, как може единия на единия край на земното кълбо, другия на другия, само 3 години, няма семейство, няма. Да, за съвременното създание това изглежда абсурдно, невероятно, най-малкото глупаво и ненормално. Това е. Това, че ми... И някой път, като ми каза, че съм шехелеза, защото им разказвам приказки, това много добре каза Бени, сега Георгиш ми разказва приказки. Не ви карам да ми бяло. Но за мен е абсолютно така. 1000 на 100, 100 000 на 100 и 1 000 000 на 100. Защото всичко това съм го минал, видял съм го и съм го преживял. Защо да стоя тук и да ви говоря? Но това е все пак бъдеще, но сигурно някой наш ще бъде жив тогава. Защото, нали, почваме да живеем по няколко стотин години, така че за 100-200 години още е детска игра. И това е така. Минималната възраст е 120 години вече. Тук, може би от 20-та, 30-та, 40-та година нататък. Вече прехода като навлезе напълно. А, за кафето. Кафето, да. Ще кажа, защото от години и половина може би пия кафе. И а пък от 3-4 години така обичам те нареченото червено домашно кафе. Що казвам близко. Това, тая парола сложихме при моите приятели в Асеновград. Там има хубаво червено вино. Имах така щастието да живея и да бъда асеновградчанин една година. Живях първо май една година, после съм живял една година в Стара Загора и така нататък. Като слязох от планината, да, на различни места. И там пият едно вино, което се казва Мавлют. На земното кълбо няма по-добър сорт грозда от него. И сигурно вино от него, защото това старото ми е Станимашка Малага, но понеже ще се разсъдат испанците, че казваме Малага, и затова те го викат с истинското ми име Мавлют. Има доста легенди за Мавлют. Но исках за кафето. Кафето е една субстанция, която е, разбира се, кафето е билка, както повечето работи, докато лозата е храна. Тя е била храната на боговете, които са слезли преди около 36 000 години. И лозата е дадена тук. Лимец е даден. Меда е даден тогава, да могат Божиите синове да се приобщат към земята, като няма какво да ядат. Амброзията е гроздов сок с мед. Гроздовия сок тогава не е опитно. И така, кафето Рудолф Щайнер казва, че е една субстанция, която ако се пие в ограничени количества, добре действа на човека като билка. Но тя има една особеност. Тя те прави изключително активен и активира организма на човека на земно физическо ниво. Човек става физически много деен. Днеска може да свърши 10 работи, а пък да е запълнул от 5, а пък сутринта като стане да го мързи за 2. Като изпие 2 кафета до обяд и като машинка, като совок, отива и свърши работа. Но кафето има една особеност, която не е много добра, в смисъл за човек, който си работи на земята и идеално, че не му дава да се развива духовно. Запечатва тази част от съзнанието и не може да работи с духа. Чая го отваря. Кафето обаче
стои затворен. Защо? Защото кафето нито приема, нито предава. Значи, информацията, която у мен е добра или не добра, вие знаете, че на една чаша вода, ако аз сложа надпис по темото масало любов и благодарност, стават прекрасни снежинки, слагаме, замръзва, виждаме, хармония. Но ако каза, ти вода си ненормални, си лоша, о, ще стане хаос, ще стане лошо. Водата възприема и лошото, и доброто. Кафето не. Кафето е субстанция, която нищо не приема. И следователно тя не е отворено съзнание, ако е както чая и както водата. Да може да ти стане зле. Наистина може да ти стане зле от вода и от чай, но пък може да ти стане за сметка на това и много добре. Тъпът от кафето активира само физическите неща у човек и неговата физическа дейност. Но човек, ако се смята пък достатъчно книжки плачел и достатъчно духовен и не му трябва, тъй що да се пие кафето и това си го пие. От време на време го спира, но си го пие. Така че това е относително, но да знаете по принцип какво е кафето. Както какаото, всичко това са билки, разбира се, и влияят по определен начин на човешкото тяло. И човек трябва да знае кога наистина може да ги приеме и когато не. Някой път на човек му се пие кафето, път не му се пие и каза, ма ти има зависимост. Няма зависимост. Чисто и просто организма има нужда от тия състава, за да бъдете му. А какаото не се ли приема повече от жени? Какаото е по-добро? В смисъл, какаото се препоръчва, примерно, при жени, които имат проблем с менструацията и така нататък. За балансиране на енергията им. Еми, ако са го изследвали, сигурно има някаква истина, но всичко е относително. И има, човек трябва да слуша вътрешния си аз, така да се каже, да знае какво и как е най-доброто за него. Но има и нещо друго, понеже човек слуша само гласа. Човек има три ума. Един е менталният, другият е астралният, т.е. духовният ум, значи божественият ум. Духовният или астралният и физическият на физическото тяло и всяка една физическа клетка. И понеже най-нишия е физическото тяло и физическата клетка, и физическото тяло вика, искам пържола, искам шопска салата, искам две гроздови ракии, нали, и литър червено вино. Това иска физическото тяло. Обаче духовното вика, абе, това ще стане доста зле и натоварено. Не го иска, а божественото казва, аз съкъм, една ябълка ти стигна. Да. Обаче е трудно. Не е невъзможно, но трудно. Човек да се научи не да слуша отдолу нагоре, защото той вижда това, което отдолу нагоре. Нали, като застанеш до една църква или до една сграда, почнеш да виждаш най-напред долните работи и тогава гледаш нагоре. Човек най-напред трябва да види глава и да гледа към камбанарията. Да гледа покрива на църквата, кубето, да види дали е с полумесец, дали е с кръст или дали е катедрал. Дали е синагога, дали, или дали е пагода. Това са все молитвени храмове. Значи, чисто и просто това трябва да се научи. И тогава вече, когато се научим и ни стане навик, вече ни е лесно. И за тялото, и за себе си. Защото след като човек веднъж, толкова, много години беше, приятелите ми на банкет и пият. И аз не мога да пия, освен вода, нищо не съм пил. Тя казва, пини ме, пини една бира, две, пини една ракия, пини хубави работи с всичко домашно. Викам, момчета, аз съм опитвал един-два пъти, обаче на мене ми става много зле. А един вика, а мислиш ли, че на нас не ни става зле и не сме мъртвили на другия век? Те тогава, що го правим? Това е. Защото аз съм се отказал, защото знам, че не ми е зле. Опитвал съм се и съм се напивал.
Само за да видя какво е един-два пъти при живота си, да потвърде първия път и той път и после ги имам как се къл, толкова да му е зле на човека и сам да си го направи. Ма те, всека сутрин са махмуди и видят зле, не е до обед, са оправят и беше тапа си. Аз направо им се чудих на акъла. Да, така е. Човек може и да прави нещо против себе си, ама го прави. И го смята, че е нормално. Това са пороци, поддържа си пороци. О, бил е сигурно много доволен и много така. Щастлив, защото бил трудих се така да ги изявам. Малко ми се опънаха, но ми оставих по-голямата част от тях ги оставих. Все пак проявих не най-нищия разум. А Георги, това, което забелязвам при вас е, че всъщност човек като се научи да слуша и трите си нива на разум, да. В един момент балансира и трите и няма никакъв проблем да слуша и най-нишото, и средното, и най-нишото, и не се чувства дискомфортно с това. Да. Значи това е целта на занятието на такива като мене. Да се научите да мислите. Това е тричният код на Вселената, който е, това са трите черти на пентаграма. Значи средният, тричният код. И трите принципа на Вселената, любов, мъдрост, истина. Аз в Великия тепет съм написал десетина значения. Значи тричният код е точно това, да мислиме тройно. Първо от божествена гледна точка, дали Господ е съгласен с това, дето ядеме, пиеме, муапети или гониме мацките, така да се каже. Дали е съгласен? Да. Имаш една деца, обаче си по тънката част. Бре. Значи, почваш пържовата. Господ трябва да ми харес. Сигурно, къде ти ги била алкохол? Значи, почваш да мислиш дали от си прав тук. Ама отгоре надолу почваш да мислиш. Защото отдолу може да излезеш винаги това. Защото няма начин. То те кара долния ум, най-нишия те кара, подкара ти ти. Като си задоволиш тия стремеж и после не те интересува, ама да докупиш и ама Господа, ама ангел и свети. Не интересува. Така е. Следователно да почнеш да мислиш най-напред. Ето, това вече е баланса, равновесието и хармонията. Влизаш в хармония и вече даже слюнка, печено праселера и ягне, тя ви и слюнка не ти идва, защото ти си изключил. Значи отгоре, като почнеш да изтащакаш надолу, тъй като всичко се мете, нали знаете, снобището се мете отгоре надолу. Не може да го метеш отдолу нагоре, защото всичко ще ти пада, целият боклук на главата. Следователно, почваш да мислиш от божествена гледна точка, след това от духовна. И в крайна сметка, дали ще се отразят всички тия работи на физическото тяло, което е абсолютен индикатор. Там не беше канал. Не, на реки, това е зависимо. Случка с него в самолета, пътува той в самолета и до него негов ученик, такъв голям фен негов. Обаче ученика така с по-посредствено съзнание, но до учителя пътува много доволен и щастлив. И идва стюардесата и предлага кока-кола, разни други неща. Уиски, да. На ученика му се пие кока-кола, ма много му се пие. Обаче казва, един чай ми дай. Защото ви кава сега, учителят не ще се хвала маса, нали? И стюардесата пита Шриши Рави Шанкар и той казва една кока-кола, обръща се към него и казва Be natural, бъди естествен. Така, има и нещо друго, сега ще ви кажа пък. Във връзка с тази притча една хубава притча. Веднъж един гуру събрал учениците си и им казал днеска вика, е ден на пълната свобода. А те още не са били завършили обучението си, за да ги изпитва. И те казаха ми какво? Ами, вижте какво, бъдете сега с мен и кой каквото иска може да прави, или аз каквото правя, вие може да го прави. Отиват в един голям ресторант и той почва да поръчва печени меса, паржоли, салати, вика яще, пийте, рекиите от мен, нали, апелитивите. Е, седне, яйде, пили, идеално. Стават там
И минават по край едно казино и той вика, а сега ето ви по 1000 долара на всеки да влезем и да играем на рулетката. Казва, е, в казино да влезем. И за тига, той казва, днеска всичко е разрешено. Осещате публичния дом. Ето ви пари, момчета, и аз ви. Учител? Да. Влизат, минават без публичния. Всички земни такива здрасти и пороци, както да и вече след обяд, отиват в един край на града и там има един стъкларски цех. Стъкларски цех за чаши и разни работи, колби, шепки и така. Признали вътре да разгледат и то отива до майстора. И майсторът през това време е разтопено в един тигъл, такъв разтопено стъкло, нали? Насипва в плойни, за да прави чаши, шишети и така нататък. И той казал, я ми дай тигъл. С разтопеното стъкло, хоп, и го изпил. Момчета, сега вие да изпиете по едно. Хоп, как? Разбрахте ли кога ще си позволите тия работи, които ги правим до сега? Когато станете като мен. Да може да пиете на стъпелността. Това е притчата, нали? Хубаво е. Затова до тогава ще си слушаш този глас, този глас, този глас. Няма пържолка, няма месо. Защо? Защото... А не върши на твърте. Аз една случка от Турция може ли да кажа на дама? Да. Как ми насъдиха с един десерт? Казан ти вене. Казан ти вене. Аз, Георги и Силвина сме в Турция. И там отиваме в град Ефес, най-големия град на открито, планинските неща. И вечерта, вечера на в хотела. Бре, един хубав десерт, такъв сладичък. И почваме да ядем. Обаче десерта с пилешко месо. Пък аз не ям месо 23 години. И по едно време, като се усетих, че ям месо, и гледам тези такива нишки вътре, хем сладко, хем пилешко месо, нишки. И направо, сега викам край, отидем и всичкото 20 години, там и 3 деца, пазил съм се, такова, всичко замина. И около мене те също така имаше вегетарианци, всички да стоим и се гледаме сега. И гледаме Георги. Какво ще кажа? Той вика, изчистен организма вече, ай си вика. Продължавайте. Дъното на казана се казва това сладко. Не знам, повече няма да хапнат сладко в Турция въобще. Не, просто избягвай само дъното на казана. То за това се казва така. Човек, да, и бекалай светец не е добре да бъде. И Бог не е истината. Трябва да спазва някои норми и номер едно да ви кажа. И тази дефиниция на Вселената, това правило, кой каквото прави на себе си го прави. Това е истината. Защото на каквото си постелеш, на това ще легнеш, каквото повикало, това се обадило, каквото си наглобиш, това ще сърбеш и така нататък. Както има и постулат, помогни си сам, за да ти помогне и Господ. Това е също, за да направиш. Небето иска да направиш някакво усилие, да го види.